Мисля, че носталгията е едно доста опасно чувство, което може да изпиташ и не защото те кара да се връщаш към чувства и моменти в миналото, а защото е много убедителна в това, което прави. Толкова е убедителна, че понякога започваш да се съмняваш в собствения си живот и сравняваш живота си в миналото, че все едно преди си живял много по-добре, всичко е било много по-готино, а носталгията просто ти е върнала един хайлайт спомен. Сънуваш човек от миналото и мозъкът ти прожектира най-забавните, най-свежи моменти, които сте имали някога и прави една компилация от най-добрите ви спомени. И това не се случва, защото този човек реално ви липсва, а ви липсва чувството. И това е достатъчно на носталгията да се захване и да ви го върне в главата. Събуждаш се с това странно чувство и усещане, че нещо ти липсва, а не ти липсва конкретно човека, липсва ти чувството, което си изпитал докато си бил с него. Защото ако бъдем честни, този човек вече не съществува в същата версия, в която го помниш. Нито ти съществуваш в същата версия, в която те помни той. И това е достатъчно носталгията да се захване и да те убеди в нещо, което не е реалност. Наскоро видях един цитат в интернет и странното е, че не беше нищо сложно, нищо умно, нищо чак толкова въздействащо, ама на мен ми въздейства. Един ден ще осъзнаеш, че е имало последен път, в който си излязъл с приятелите си, но нито един от вас не е знаел, че това ви е последният път. И някак си това нещо наистина е истина. Никой не си казва, това е последната ни вечер заедно. Просто излизаш, събирате се, смеете се, пушите, говорите глупости. Всичко изглежда като един нормален ден, който се повтори може би утре, може би другата седмица. Но не се повтаря. Може би същия ден сънувах нещо подобно. Един стар спомен с приятелите ми една лятна вечер, как сме навън, пушим трева, смеем се и всичко изглежда толкова истинско, че като се събуждам, първата ми мисъл е много ми липсва това нещо. А истината е там, че това е един монтаж, който мозъка ми е направил и ми е показал само най-хубавата част. Защото това може да те хлъзне към стар навик или старо чувство, което ще преследваш до края на живота си. Истината е, че носталгията не работи като спомен. Носталгията работи като един монтаж. И човешкият мозък за мен е най-добрият монтажист. Той не запазва целия филм. Той прави един трейлър, след това изрязва скучните и гадни моменти, слага най-хубавите и го прави цялото на едно видео специално перфектно за TikTok. Може би за това толкова често бъркаме чувството с истината. Не ни липсва конкретният човек, не ни липсва дори конкретното място. Липсва ни това, което сме чувствали за няколко минути. Искам да подчертая няколко минути. И го преследваме докато не го изпитаме пак. Тогава носталгията може да стане опасна, може да забравиш за реалността, може да забравиш, че тия неща са в миналото, оставя си ги с причина там, когато мозъкът ти покаже само няколко хубави минути. Започваш да вярваш, че целият период е бил такъв. Само най-хубавите моменти винаги са били само най-хубави. И понякога точно това е достатъчно да започнем да се връщаме към стари навици и хора, които с причина сме оставили в миналото. Дори периоди в живота, в които ако трябва да бъдем честни и можем да се върнем сега, сигурно след няколко дни пак бихме искали да избягаме от тях, да ги забравим и да оставим там някъде назад, да скъсаме тая страница. Може би за това трябва да се внимава с носталгията, не защото е лошо чувство, а защото е много лесно да се вкопчиш в нея. То не ти показва истината. Понякога просто ти показва най-добрите сцени и ни кара да забравим защо филма реално е свършил в един момент. Странно е как понякога една нощ е достатъчно за да ти въздейства и да започнеш да мислиш, да поставяш неща под въпрос, които са минали от преди години. Ти не си мислил за тях от години, не знам дори защо си ги спомням в момента. Ако позволиш на тези лъжливи мисли да ти въздействат, просто ще се изгубиш. Благодаря, че гледахте.